Софийският градски съд постанови мярка за държане под стража за народния представител и кандидат за депутат Джейхан Ибрямов. За юридическата рамка на разследването говорим с адвокат Димитър Марковски. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер на вас и на зрителите. Върху това ще ви помоля да се фокусираме. Върху юридическата рамка и действията на прокуратурата, ЦИК, Народното събрание. Правиме го веднага, защото аз не мога да дам никакъв коментар за политическата рамка на този проблем, защото просто не разбирам от политик. Не мога да бъда полезен на уважаемите зрители. Дайте от юридическа гледна точка. Сега, тук по казуса на господин Ибрямов има няколко много сериозни, първо, конституционни проблеми, второ, наказателно-процесуални моменти, които трябва да бъдат много внимателно изчистени в процеса на работа. Разбира се, тук изпадаме пак в положението първо биеме, после питаме, за съжаление. Но когато става въпрос за лице, което принципно разполага с не един, а два имунитета, трябва да се подхожда като изключително... Като депутат и кандидат за депутат. Точно, това имате предвид. Да, точно така. Трябва да се подхожда изключително внимателно, защото не случайно българската конституция е визирала специален и специфичен ред за наказателното преследване на тези лица, които се ползват с имунитет, защото това не е някаква приумица тези хора да са над закона, а заради именно общественото им положение и позиция на политици трябва да бъдат много внимателно обгрижвани от закона. Така, визирате член 70 от Конституцията? Ли, визирам член 70 от Конституцията, което е, нали, да преминем от общото към частното, който е фиксирал два режима на решаване на положението с лице, което се ползва от имунитет. Единия случай, в който този имунитет става след решение на Народното събрание, респективно на председател в случай на невъзможност, нали, на заседание, а втория случай е с единия разрешителен режим, други уведомителен режим. Прокуратурата се позовава на този уведомителен режим с твърдението, че става въпрос за заварено тежко престъпление по отношение на господин Ибрямов. И тук вече възникна този въпрос дали казус е свързан именно точно с тази хипотеза на Конституцията и в последствие всички последващи действия от завареното тежко положение. Завареното за това тежко говорите. Престъпление. Точно така, за това става дума. Ако се установи, че не сме в тази конституционна хипотеза, тогава всички последващи действия, които са вършени с господин Ибрямов, те са незаконосъобразни. Говорим за конкретно действащи норми от наказателно-процесуалния кодекс, включително и неговото задържане, което е санкционирано от Софийски градски съд. Но вчера от прокуратурата казаха, ръцете му светнаха. Ставаше въпрос за тези въпросни 100 000 белязани пари. Доколкото знаем, става въпрос и за СРС-та. И сега и за СРС-тата ще ви питам. Да. При какво положение могат да бъдат използвани, защото очевидно не той е бил записван, а въпросният Мирослав Тодоров. Нека тази така риторика със светещите ръце да оставиме на страна, защото тези ръце може да са светнали, обаче в един момент могат да бъдат за съда бързо изгаснали, защото ако едно доказателство не е събрано по предвидения в закона ред, то не поражда тези правни последици, които законодателя е визирал в наказателно-процесуалния кодекс. Допускате, ако отворим скобата, че трудно ще издържат доказателствата ли, адвокат Марковски? Да, естествено. Всеки колега, който е поел защитата, разбира се, аз, нали, няма да влизам в ролята на адвокат на господин Ибрямов, той си е ангажирал опитни, квалифицирани колеги, но ако се установи, че неговия казус не е в хипотезата на заварено тежко престъпление, тогава всички процесуално-следствени действия, сторени с него от момента на неговото повдигане на обвинение и задържане, са незаконосъобразни. Сега заварено тежко престъпление е свързано с това, че то трябва да бъде заварено в конкретния момент. Вие виждате каква е предходната подготовка за евентуалното разкриване на тази престъпна деятелност, ако въобще я има. Това е въпрос на доказване вече, който е различен въпрос. Но трудно ще се докаже, че тези средства
той ги е взел ли? Защото тези средства са факт, нали? Сега в крайна сметка, те са белязани тези пари. Какво са правили на този паркинг? Факта на предаване и получаване на тези средства е безспорно доказан по делото, защото те в края на краища са маркирани, описани, белязани с това фосфоресиращо вещество, както при госпожа Иванчева на времето, и в един момент са намерени във владението на господин Ибрямов. Сега, нека да не забравим и друго, че всяко едно обвинено лице, доколко то е, нали, законосъобразно, пак може да се върнем назад, за да ви кажа още няколко проблеми, свързани с това, но той още не е дал обяснение какъв е повода и причината за тези пари. Виждате, неговата съпруга обяснява, че са имали заемни отношения с Тодоров. Тук може да изпаднем в едно положение приказка на приказка. Виждате господин Тодоров в какво осложнено правно положение се намира. Той е обвиняем. Това забравихме да кажем, да, с вас. Естествено, и то за доста сериозна деятелност, свързана с организирана престъпна група, с конкретни обвинения, за които... Доколко надежден може да бъде такъв свидетел, пак отваряме скоба. Сега, когато едно лице е обвиняемо. Да. Автоматично ние не може да кажем, Тодоров е обвиняемо лице, екс леги, той абсолютно не може да бъде достоверен свидетел. Това е много неправилно, примитивно и неполезно. Това, че той има обвинение, не го превръща автоматично в негоден свидетел. Освен това, той има обвинение по отношение на него, на господин Тодоров, действа и презумпцията за невиновност. Това, че прокуратурата твърди, че има престъпление, това не е влезъл в сила съдебен акт, който да го заклейми като осъдено лице. Но понякога... Това, че обвиняем... Да. Това, че обвиня... Не означава, че е ненадежден. Че е ненадежден свидетел. Неговата ненадежност трябва да се търси в други посоки. Сега, разбира се, той със самия факт, че му е повдигнато обвинение, той започва да става до някъде и зависим човек. Тоест, той зависи от доброто благоразположение на прокуратурата по отношение на неговото наказателно дело. И той може да търси някакви смекчаващи неговата наказателна отговорност обстоятелства в процеса на бъдещото му негово наказателно производство, което да го изведе като един гражданин, който помага на държавното обвинение, за да се разкриват престъпления от страна на политици, на обществено значими лица. Защото той може да търси дивиденти в тази работа, господин Тодоров. Добре, в СРС-то е подслушван неговия телефон всъщност. И там е изолиран гласа на господин Ибрямов, който му би искал 400 хиляди. Да, това е начин за заобикаляне на реалния дух и буква на закона, защото по отношение на господин Ибрямов към този момент не е могло реално да бъдат прилагани законосъобразни специални разнабателни средства, тъй като то е лице, което се ползва не с един, а с два имунитета. Така че това заобикаляне на закона може да не бъде добре прието и възприето от съда като процесуално годно събиране на доказателства. Самия режим на събиране на СРС-та. Отделно от това, тези гласове в слушалката трябва да бъдат... Това е въпрос и на доказване. Самия факт, че се чуват два мъжки гласа в телефонната слушалка, автоматично не го идентифицира с личността на Ибрямов. Там има възможност за експертно изследване на гласова идентичност, да се установи този телефон, къде се е бил, как се е намирал, в какво положение. Това като какво доказателство може да послужи пред съда? Това въпросно СРС. Всяко едно доказателство не може да бъде разглеждано само за себе си отделно. Анализа на доказателства, той винаги е съвкупен. Тоест, не може да се разглежда изолирано едно доказателство от друго. Съда събира всичко на масата и го слага на везната на правосъдието, като, разбира се, трябва да се провери дали то е събрано по предвидения в закона ред. И виждате тук какви сериозни първо процесуални и второ конституционни въпроси съдът на вниманието за бъдеще. Може да се стигне до Конституционния съд? Да. Това ли искате да кажете? Да, разбира се, може да се наложи да се направи тълкуване на конституционната норма. Защото заобикалянето на закона не е добро. Закона има дух, има смисъл, има рацио легис. Той трябва да се приложи в духа, в който е изготвен. И когато започнем да търсим разни заобиколени положения,
пак казвам, съда може да санкционира това нещо и да каже, това не е годно за мен доказателство. По отношение на това, аз няма да го вземем под внимание, когато говоря за това дали един или друг подсъдим е виновен. Затова, ако се тръгне да се търси истинския дух на закона и на Конституцията, ако се установи, че господин Ибрямов не е изпаднал в хипотезата на заварено тежко престъпление, виждате, че разследването на тази дейност, тя е подготвяна. Да не говорим, че там може да трябва да се провери дали не става въпрос, не само дали не е подготвен, дали не е провокирана тази среда, в която той да отговори. Че не става въпрос за изценировка ли? Това ли ами, да те предвид на финала сме? Провокацията към подкупа също е престъпление. Спомняте си на времето господин Иван Славков, батато, светла му памет, имаше този казус да купиш Олимпийските игри, на базата на което той беше изключен и с всичките последващи последици от това. По отношение на тези журналисти, които го провокираха, бяха образувани наказателни дела. По отношение на журналистите. Финални думи, господин Марковски. BBC. Може ли да не се стигне до присъда? Може. В тази ситуация е важно да си извлечеме нашите поуки, независимо кой е изправен на скамейката на българското правосъдие. Нека да се прилага закона в духа, в който е написан и направен. Така да завършим. Благодаря ви, до нови срещи. Димитър Марковски пред деня Тунер. Така се разделяме до утре, точно в 19.15. Вие останете с програмата на телевизия България Онер.